Българин е красив, умен, щастлив, работлив, гостоприемен. Не е толкова в образованието. Чувам сега разни хора. Образованието западна в България, подготвяме хора, които не могат да мислят и така нататък. Аз съм от толкова години в образованието, знам, че то не е кой знае каква стока, обаче съм сигурен, че не то е най-важното. А кое е най-важното? Най-големият проблем по нас е мотивацията на това, което ние искаме, това, което цениме, онова, в което вярваме. Само сме много, много по-зле. Кой ни отнел мотивацията? Моля? Кой ни отнел мотивацията? Защо не можем да се мотивираме? Значи нещо липсва. Аз мога да не искам на съм историк да се връщам от 1300 и повече някои твърдят години назад, за да виждам кое, как, защо е станало. Но нека да погледна моя живот. Аз съм роден 44-та година. Айде да речем, в началото не съм разбирал какво става, що става. Много скоро почнах да разбирам поради такива обстоятелства. Значи, нашия живот в най-новата ни история се разделя на два етапа. И там можем да търсим както проявлението на тези черти, които споменах, че имаме, така и едно допълнително усилване на този не много светъл образ, който нарисувах, че сме, от обстоятелствата, в които живеем и обстоятелства, които ние създаваме. Кажете обстоятелства важни. От 85-та година до 97-та година се извърши така нареченото претрансформиране на политическия елит в капиталисти. От 85-та, издаването на указ 56, през всичките тия години сменящи се правителства на групировки, които се създаваха и се борискаха във властта и така нататък. До 97 година продължи така наречената приватизация, всъщност това си е кражба на държавния капитал, на държавни пари, на държавни организации, на всичко, което може да бъде полезно в последствие. Вместо, за да си траеме, нас ни възнаградиха с формална демокрация. И ни казаха, може да си приказвате каквото си искате. И да си приказваме. От тогава си приказваме. И нищо друго. Този етап завърши с фалита на държавата. Ако си спомняте, 1997 година България фалира. Какво става от 1997 година до сега? Нищо, като изпичам следните неща. Първо, слава Богу, въведе се валутен бond от нашите кредитори, с помощта на професор Стив Ханке, и с този валутен бond се извиха ръцете на бандитите да крадат безкрайно, както крадеха преди. Сега по-малко могат да крадат. Второто, което стана е, така наречените капиталисти се консолидираха и наедреха. Третото, което стана, те подчиниха напълно държавата на своите интереси. Парламент, правителство, съд, прокуратура, с извинение, медии, всичко е в ръцете на тези хора. Няма никаква смисъл да се заблуждаваме, че нещо може да се направи извън техното разрешение. Много ли са, според вас? Кое? Тези хора, които държат в ръцете си всички тези власти. 5-6%? Не повече. Не повече, обаче около тях има едно 10-15% хора с техните семейства, които ги обслужват. Във всяко едно отношение ги обслужват. Юридически, медийно, финансово, ако щете спортно. Те са обслужвани от много хора. Така че, като погледнете като цяло, ние се състоиме от едно малко ядро от свръхбогати хора, станали такива, между другото, не на пазара, и едно средно ядро, което обслужва голямото ядро, и всичкото останало са такива случайни хора, които тук имат късмет. Има ли стратег това, което ни се е случило? Толкова подредено го разказвате и толкова логично, аз искам да продължа. Другото нещо, последното нещо, което стана, роди се един безкрайно изроден пазар, за което успяхме да заблудим и света, че ние сме пазарна икономика. А не сме ли? Ами, как ще сме? Този пазар е едно генно недоразумение. Той е продукт на едно кръвосмешение между управляващата Българска комунистическа партия и българската държава. Този пазар няма нищо общо с пазара, който има в развития свят.
Затова си говорим тук монополи, олигарси и прочие, и прочие. И това са тези хора, за които ставаше дума преди малко. Аз умирам от смях, когато чуя някой олигарх да казва: аз спечелих с честен труд моите пари на пазара. Това невъзможно ли? Абсолютно невъзможно. Това е толкова верно, колкото е верно, когато един политик каза: аз съм най-честният политик в България, защото нито един съд не може да ме осъди. И едното и другото са еднакво неверно. Значи, при това положение, как да говорим, нали, за това, примерно, ще живеем ли по-добре до година? Еми, нека ще живеят по-добре, други ще живеят по-зле, както е било. Икономиката се оживявала, казва Орешарски, естествено, че така ще каже. Той какво друг мога да каже? Потреблението се това го казва непрекъснато. И когато беше заместник министър, и когато беше министър, и после, когато стана и премиер, той непрекъснато, когато е на власт, той казва: ние така тръгваме напред. А всъщност? Какво всъщност? Всъщност не бързаме. Ние се намираме в една стагнация, не е, разбира се, рецесия, защото такава фактически по статистическите критерии у нас няма. Ние сме далече и от депресия, но се намираме в едно устойчиво, ниско, слабо функциониране, тъй като огромната част от произведения продукт се заграбва и изнася. И не остава тук. Ние не сме нито толкова накадърни, нито толкова глупави, нито толкова така неспособни хора. Ние просто сме украдени, казват. Непрекъснато ни крадат. Ама непрекъснато ни крадат. И цялата битка за това е кой да ни краде. Да не си въобразявате, че тук става дума за партии, за идеологии, за тинтери-минтери. Ние сега 1 милион подписа, доколкото видях и разбрах преди да влезем в студиото, в подкрепа на Орешарски. Защо мислите, че тези хора са мнозина, които не го харесват? 1 милион го подкрепят. Преди няколко дена, вие, заедно с вашия колега, бяхте поканили 3 души тук от някаква нова партия, за пръв път я чувам, Единна България или Единно, не знам си какво си, що си, една руса дама, с която не можеше да си затвори устата, и 2 мъжа около нея, които не знаеха за какво са дошли. Сещате ли се? Сещам се, това става дума за... Те казаха, че имат 700 000 подписа в подкрепа на някакви техни искания. Вие да разбрахте какви са техните искания? Случайно, не? Също монополите. Моли такива глупости да се говорят. А кой ги прави тия монополи? Откъде идват тия монополи? Как да ги махнем тия монополи? Като национализираме ЧЕЗ и тия уния, както си въобразяват Атака? Че те са естествени продукти на тази среда, на този изроден пазар, за който ви говоря. То друго, освен такива, на пазара не могат да оцелеят. На нашия пазар. Това дали е така, защото ние с вас си говорихме по време на рекламите, че в последните 20 години, поне от когато и аз имам спомени, и вие, и така маркираме ги като демократични, ние нямаме отговор на въпроса кой ни управлява. Еми тези хора ни управляват, за които ви казах, че от 85-та до 97 година се трансформираха. Кафка има един разказ, страхотен преображението, който като че ли това нещо е описано. Значи те се трансформираха от политически такива функционери, от комсомолски работници, профсъюзни дейци и ченгета от всякакъв калибър, се трансформираха в собственици. Защо се трансформираха те? Те ли избират премиерите, професор Ставров? Те ли не избират премиерите? Трябва, разбира се. Вие какво си мислите, че Орешарски го е избрал Доган или Станишев? А преди това? Същото. Всеки си избирали те. Ние нямаме премиер, който да е дошъл така без съгласието на тези хора. Това масонска ложа ли е? Таен сговор ли е? Какво е това, професор Ставров? Не, ние имаме много такива. Масонски ложи си имаме си някакви такива групички от хора, по-възрастни, по-млади. Общо взето пълно е навсякъде, разбира се, с специалисти от тайните служби, които непрекъснато работят. Те следят, те имат неправителствени организации техни, те са се легитимирали, те не могат, те са се маскирали, те не могат да бъдат така пряко изведнъж са разпознати. Кой им пласа на тия хора, дето дойдоха при вас? Защо не им зададете въпроса? Вие, кой ви издържа? Те вероятно ходят на работа. Те са
Да, казват, че ходят на работа. Ходят на работа. Ходят на работа, който събира специалист. тези 700 хиляди подписа. Кажи ли, че 1 милион. Доброволци казаха. Доброволци. И сега, на идиоти ли се правим? Ето как човек не може да вярва в комуникациите. Сега аз не ми е приятно да считам себе си, че съм ненормален. Мнозина разчитат на доброволци. Какви доброволци? Доброволци ли бяха тия, дето събраха за атомната енергетика на БСП? Бяха си партийни функционери доброволци. Естествено, че ще бъдат такива. Да, ама те си бяха откровено партийни функционери доброволци. Те може да са били откровено и има и такива неоткровено, защото тия митинги кой ги направи? Кои митинги? Тия и на ГЕРБ и на БСП. Кой ги направи? Кой е такива? Такива душици, които слугуват за едното залче. Които отдавна не ги интересува има ли морал, няма ли морал, какво е добро, какво е зло. Това е безинтересна тема за тях. Те искат да имат, а не да са. Или то за тях е едно и също, ако трябва да използваме на Камил метафората. С този материал нищо не може да се получи друго. Какво ви казват младите хора, на които вие преподавате? Те не желаят да говорят, разбирате ли? Повечето от тях не желаят да говорят. За какво не желаят да говорят? За политика. Защо? Мога само да гадая. А вие говорите ли на тях така, както сега говорите? На зрителите и на мен? Само така и никак друго яче не могат да говорят. Искат ли да емигрират? Искат. Но не го признават. Мълчат си и по този въпрос. Ето това е най-тъжното. Ако младите хора поради някакви причини се стресират, оплашат, каквито са нашите млади хора. Те са оплашени. Те са по-оплашени, отколкото ние бяхме едно време по времето на комунизма. Сериозно ли говорите? Сериозно ли говорите? По-оплашени? По-оплашени са. От какво се страхуват? От всичко ги е страх. От бъдещето ги е страх. От това, като завършат, ще имат ли работа. Ако ще имат работа, колко пари ще взимат. Ако ще взимат достатъчно пари, колко дълго време ще ги взимат. Няма ли да ги уволнят, да ги махнат? От всичко ги е страх. А вие какво им казвате? Поощрявате ли ги да напуснат? Не ги поощрявам, разбира се. Моите деца са тук, моите деца и внуци са тук. Не са като на тия патриоти, дето се бият огради, тези децата му давна са по Америка и по света. Това е доказателство, няма какво да говоря по този личен момент, който не интересува никого. Но тук са ми децата и внуците са ми тук, за съжаление. Когато се сменя властта, вие казвате, други избират властта, но едни и същи ли избират всяка власт или има групи, които избират определени власти? Мога да го преведа. Зад БСП, зад ГЕРБ, зад сините едно време, зад ДПС едни и същи хора ли стоят? БСП и самата БСП е конструкция, която е създадена от тези. ДПС е създадена по същия начин. Царя и неговата партия беха създадени от същите хора по същия начин. ГЕРБ беше създаден от същите хора по същия начин. И сега в момента се правят алтернативи. От същите хора? От същите хора. Те може физически да не са едни и същи. Те ще има така движение, има динамика в състава. Но в ядрото си са едни и същи. И според мен център им не е в България, защото не са чак толкова силни конспиратори, че да не могат да бъдат разкрити, ако са тук. Извън страната са? На изток са някъде. Не са в Европа и в Америка. Точно това ще да ви попитам, на запад или на изток? На запад. Тая железница, дето я